раздаваш, прощаваш с лекота, очите си отваряш към красивите неща. Животът те обича, имаш чак сега да носи друга всички, да видят, че е така. Живота е красива и тебе цялата вина, защото ти щастлив на любовната вълна. Живота е красива, защото вярваш в любовта и докато си жив, прави любов, а не война. Минимум. Да. Или нет, где будет какие-то ну, то это просто. Да и просто не така. Продължаваме с сръбска песен с предаването Честито на радио Веселина. Ние сме Заря Геннадий, а вие нямате много време да се поздравявате, но имате два начина. СМС на кратък номер 1855, лично текстите и ДНЦ и начално думичка Честито. Другият начин да ми се обадите на 0715 200 на цената на градски разговор от цяла България. Добър вечер. Добър вечер и от мен. Нищо от това да бъде случило. Първо искам да питам с нощи, що не ми пуснахте поздрава и петам. Поздрава ти го пуснахме песента, но вие не сме пуснали. Когато не остане време, нали знаеш? Зависи когато се рода, защото примерно сега 22-27. От 19 часа слушам Преслава Ивана по 3 пъти вече. Какво ти казвам сега? Искат ги. Добре, тогава ще дойда с собственика пък. Ама нямате никакъв проблем. Работим ден работно време, звънни Митко, няма да ти откажем, приятна вечер ти желаем. Искаме да поздравим компанията от град Сливен, по случай това, че сме решили да се напием. Браво, момчета и момичета, харесвате ли? От Рачето, тя е споделила тази тайна, тя която вече е обществена между другото.